Aí, pronto. Кръп за бицеп за рамо. Кърпите сега към вас. Така. Да. А, о, обаче мога да падна. Внимайте да не падате. Добре, значи така. След това ето така. Към лицето. Аз съм на фитнес, ама дърпаш, ама седнал. А, ако искате еластик, според мен е по-добре плоски еластик. Има ни плоски чен. Аха. Да, даже е хубаво да са на висок. Ако са на високо, става наистина се напълно. Това да е, което е като подготовка за кофички на успех. Правиш много пъти. И пъпешка даш. Браво! Виж как ги правиш. Хубави номера. Така.